Здравейте хора, аз съм Материаликс БГ и сега играя. Съм в PvP България и ще правя, и не знам какво ще правя, но сега ще видя. Не знам дали имам материали, мога да направя някакви поушени, но не знам дали имам Glowstone. Да, тук в мен имам 4 стренки, но сега не ми си играя PvP. Както казах още от първите епизоди, с слаб компютър съм, скоро ще ми купуват нов и затова с слабия компютър, като снимам, не вадя много FPS и ме е страх да играя PvP. Това просто да видим. Поеме нищо, да. Но мисля, че нямаме почти нищо. Добре, да кажем 2 дърво. О, има 32 на обработено. Нали може да го използвам? Да. Добре. Ще взема само 16 единици, так ще ми трябват и двата. Така. Къде сложих workbench-а? Едно по-гъсна. Ще правя подземна стаечка. Ти къде остави рамките? Между другото. Не помня. Май ги схвърли Крис. Много момент, да. Ох, някакъв смечен казикс. Да, той играе лига. Аз просто днес да съм качил клип и заради това реших сега да снимам. Добре, забравих да взема някои неща от хола. Нидерли. Някои доста важни неща при това. И Саймон. Къде бях точно? Да. О, фак. Птичок. Птичока. Какво друго ми трябваше? Ще взема 4 стака стон. Просто аз съм 4 стака стон. С тази кирка просто съм чупил и заради това е така. И заради това е стон. С стилката кирка съм чупил, като идвах насам. Като идвах към тази къща, защото те я бяха направили вече. Аз не бях тук, бях на море. Те я бяха направили и аз просто се пътувах доста при това. Добре, само че лопатка нямаме. Така. Добре, тук се вижда на планината края. Така няма да е. 3, добре. Така. Добър вечер! Кой е там? Кой? Съжалявам, това е дядо му. Защо за Бога не спра тази вода? Тук обаче има голяма дупка, ще трябва да я запълвам. Ще го правя в другите епизоди, но може да снимам в PvP България, не е зле. Добре, ще ме карат. Много се съжалявам, че спрях поредицата на South Park да стига в труд. Просто умръзна ми играта и много съжалявам за феновете на South Park, просто ми умръзна играта. Доста така игра.
доста пъти съм я превъртал и заради това, но също повторно да се извиня, че вчера клипът не беше качен в 9 часа, както обещах, но имах компютърът нещо се бъгна, не компютърът, Camtasia, защото аз обработвам с Camtasia и Camtasia нещо се бъгна и заради това става това нещо. И аз, докато кача клипа, просто си гледах X-Factor, както и днес ще направя по същия начин. Да, така. Трябваше се само по-хлапирка за клипа, но и така става. Така. Да, супер. Течката не е нужно да е голяма, просто да е скрита, защото иначе просто ще е много гадно, ако ни оберат, защото миналият холм ни беше обран, който беше на такива координати. Ох. Мари. Що за Бога пипи България, ладно. Нищо. Забравих, че имам опадка. В клиповете доста често се разсейвам. Не знам защо е така. Както може би видяхте в клипа на South Park, Crazy Hobo миналият. Като от първия път, като я превъртях, тогава нищо не знаех, обаче го превъртях, го бих още от първия път, а сега нещо, пак, както казах, пак се разсеях и не успях. Ще отстона, защото няма много дърво. Ето пак се разсеях. По-скоро да, трябва да го щупа. Островът не е много като хората, ама става. Само да кажа, няма да е красиво. Да не кажете, че съм лъж. Билдър. Няма да е красиво. Ех. Защото просто сега няма се старая хич. Просто това е мъничка, няма да е много мъничка, но ще е просто стая за честове. Не е нужно да е супер готината стая за честове. То мисля, че става сутрин. Или не знам, на 2 чънка съм заради клипа. Да, сутрин. Така. Тук ще входа. Добре, тук защо седате така? Няма идея. Да, защото тук копахме, за да направим полушаните. За да направим такова, за да направим глез батали. И заради това тук малко сме изкопали. И аз направо ще го изкопая цялото, защото няма смисъл да седи. Защото него ще каже, който е остров, тук някой ма е билдвал. И опа. На доста далечни координати ни е къщата, но за всеки случай просто така. Така.
Супер стаечка. Нищо не е лошо. Добре, вече трети стак хабим. Не е много лошичка, ама доста столно ми изхаби. Добре, PvP България нещо, както пишеха преди, Крос много сигурно сваля порно. Както грамотниците в PvP България писаха преди, като сървъра не знам защо лагваше. Но както казват, че сървъра фактически не бил на Crossfire. Просто той си платил да му хостват сървър. Но аз не вярвам много в това. Мисля, че Crossfire сам си го е създал. Но не знам. Всичко е възможно. Те казват, че Crossfire не е истински, просто си плаща и затова има SMS ранкове. И той просто взима от парите си и плаща. Но не знам. Нищо не е сигурно. Те не са сигурни. Може би са сигурни, не знам, аз не съм сигурен аз. Може би ще трябва. Пак с силката, чекирката. Да хода. По някакви не, няма. Ако се наложи, просто другото ще е вковал. Или пък ще потърся още 100 в къщата. Мисля, че имаше още 19. И още много. Или не знам. Защото къщата ни е толкова нависоко, че трябваше 5 стака за да се качим. Не 5, там някъде беше към 5 стака. Ето. Стаечка като стаечка. Ето тук вход. Добре, тъпото е, че тук си личи, но ние като първата ще замажем работата. Така. Така, готово. Така, сега остана само да сложим често и факли повече, защото... Айде, 4 стигат. Така. Да, супер. Само секунда. Добре. Значи, понеже тук имам... Е, така ще направя. Натаках се малко. То пък да не е човек да не е така. Добре, сега остана само да сложим честовете. Имам съм... Добре. Е така, просто някакви честове. Ще ходя в холм, но не трябва още. И да става ненужни неща. Взел съм си тъпата броня, понеже няма за какво за клип да си взимам хората броня. Аз нямам по-хубава, но не имам, но не е примерно Protection 4 или Protection 3, просто някаква броня. Аз не играя много PvP и не ми е нужно. 6. Да, ще направя доста често е. По 9, по 10. По 1. Отново се извиня, че спирам поредицата на South Park The Stick of Truth. Пак казвам, омръзна ми, много пъти съм я превъртал. Така. Къде беше входчето? Добре, аз вече съвсем забравих къде. Да, е тук вход. Тук ще сложа едно столната да си личи, че е вход. Така. Да видим, ако затъмним, дали ще си е светло. Да, супер си е. Скоро няма за така честовете. Добре, нямах предвид да са така.
точно така. Ако направим така, не, пак се получава двоен. Не знам как се правеше. Забравя съм. Малард. Ето отново казах, че се разсейва. И ето пак се разсеях. Няма значение, няма чак толкова си личи. Така. Добре, няма значение, тук няма ги правя така. Ето. Толкова стига. Да. Супер. Съжалявам, че съм толкова мълчалив, но просто няма какво толкова да говоря. Къщата почти е завършена, а не къщата от входа. Не го правих много от дърво, ама го изхъбих пак за честове. Така. Така, супер. Това надявам се да ви е харесал клипа, не забравяйте да се абонирате за мен, ако ви харесвам. За мене. За него, да. Ще сложа линк в клипа. Да харесате клипа, ако ви е харесал, да пишете коментарче. И чао!